Ами, вече си в зоната на Джуджи теста. Нали разбра, че имаме куче Джуджо? Джуджо, чудесен е. Джуджо и Джуджи правят Джуджите. Не знаеш, че имам куче от година и половина. Знам. Умирам. Еми, ето. Моята любов. Аз пък съм такъв, как казва, човек, който обича котки, както и да е. Виж сега, задавам ти няколко въпроса, да. Искам бързи и такива резки отговори. Първият е, как се представяш пред хората? Ами добре се представя, харесват ме. Така, добре. Прясно и седен сок или вино? Вино, то виното не е ли сок? Да, не е понякъде да. Вино. Рок или блуз? В компания рок с съпруга ми блуз. Кафе или чай? Кафе. Торта или огромна купа с салата? Салатата. Все пак сме здравна телевизия, да. Добре, че салата го каза. Да. Коя храна не би хапнала никога? Има ли така въобще? Това никога, не казвам никога. Не знам коя храна, може би ако... Не мога да кажа. Имам една омразна телешко с сини сливи. Направо ми звучи удра. Не, така на първо четене, сега не мога да сете нещо, което бих пробвала всичко. Смела да. Си. Да. Смела си. Да. Спорт или на дивана пред телевизора? Ама честни отговори. Да, на дивана сега. Пред телевизора. Добре. Да. Роман или филм? Филм. Добре. Късмет или много работа? Много работа. Лидер или последовател? Лидер. Не обичам да гледам гърба на някой. Ти си си лидер, така или иначе, да. Лидер. Промяна или стоим в зоната си на комфорт? Промяна. Не се боиш от промяната? Не. Любимата ти част от денонощието? Сутрин рано, когато очаквам всякакви възможности пред мен. Много обичам сутрин. Даже така, като пътувам с колата. Аз съм точно обратното на теб. Би ли живяла на Марс? Аз си обичам местото, където живея. На Марс на една екскурзия бих отишла. Илон Мъс подготвя, може да. Може си. Сила няма да се разсърдя. Ми няма. Да. Какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Слон във фризера сега. Ако слона иска да го размразя, ще го размразя и ще го изпратя в зоологическа градина. А ако той не иска, ще си купя нов фризер, за да е спокоен. Как е да е замръзнал слон, ще ти кажа, че иска да бъде. Може да не. Ти не уточни. Много е смешно това. Така, можеш ли да плачеш под вода? Не знам, аз обичам да плача. Не се притеснявам да плача. Наскоро четох, че в космоса, заради гравитацията, сълзите не падат надолу, да. Но да, може би мога, да. Ако срещнеш златната рибка, какво ще си пожелаеш? Какви три желания ще така предявиш да ти избъдне? Не знам дали индивидуално бих си пожелала нещо, защото аз мисля, че мога да си постигна всичко, което искам. Бих пожелала така... Мир, спокойствие, точно в тази ситуация, последните месеци, здраве. Най-важните неща всъщност. Да. И любов. Да. Да, защото когато човек е здрав, той може да мечтае и да прави всичко. Когато обаче е трудна, уязвима ситуация, само това го вълнува. Така е. Мила, да ти кажа, издържа теста. Издържах теста, добре. За това... Даже много ми хареса. Много ти благодаря, да. Че ми беше гост. И понеже останаха много въпроси, които бих искала да ти задам, с голям кеф така наотново. Благодаря. Да дойдеш благодаря. Да си поговорим на още теми. И може би повече за работа трябва да си поговорим. И така. Разбира се. И аз ти за благодаря. Мен е удоволствие. За мен благодаря. Също. До скоро пожелавам.